Сарпичук. Ti to. A ne. Samo kamenici. Tie bukuci ne. Pompata le. Ej, gulamki. Napravena pompa ručno. Аре, че съм отделка тази помпа? Съм отделка, вижте, търбва с фанец. На време една друга причета. И цък, цък и пълно пише. Още 100 години ще кажа. Още 100 и с винти, вижте, това здраво желязо, няма мърдане. И е като новото чугуни, като се напълни се туши. Това направо се завари. Съм отделка, тук и лак.